какво става, легенди, и как изобщо преживявате тази абсолютно мъчителна, безкрайна лятна пауза в Формула 1? Защото аз буквално започнах да гледам как съхне боята на стената в хола, само и само да изпитам някаква тръпка, докато чакаме милионерите да си починат по яхтите и да спрат да мрънкат по радиото. И да, понеже в момента нямаме състезания, нямаме Никола Цолов, който да мачка конкуренцията във Формула 2 и да ни дава поводи за гордост, и нямаме поредния стратегически мастер-клас на Ферари, който да ме докара до предсърдно мъждене, реших да се разровя и да си пусна малко архивни кадри. Защото съвременната Формула 1, колкото и да я обичаме, понякога е толкова стерилна, че чак боли. Слушаме пилоти, които реват на рейс-контрола, че някой ги е погледнал на криво в огледалото. О, ама той не ми остави място, ама гумите ми прегряват, ама вятърът духа от грешната посока. Мили господи! Знаете ли какво правеха хората преди 30 години? Айртон Сена, хора. Просто Айртон Сена. Защото докато днес гледаме как половината грид иска наказание за минаване на бялата линия с 2 мм, Сена буквално влизаше в завоите с идеята, че или ще излезе първи оттам, или изобщо няма да излезе. Този човек не беше просто пилот. Той беше религиозен фанатик на тема победа. За него второто място беше просто първият губещ. Искам да разберете контекста на ерата, в която този човек караше. Говорим за края на 80-те и началото на 90-те. Болидите тогава не бяха тези суперкомпютри на колела, които днес могат да се карат дистанционно от бокса. Това бяха буквални картонени кутии с V12 двигател, турбокомпресори, които избухваха в пламъци, ръчна скоростна кутия и сигурност равна на 0. Ти сядаш в резервоар с гориво и се надяваш да оцелееш до края на състезанието. Нека да се върнем малко назад. Ещурил 1985 година. Първата му победа. Дъждът е толкова силен, че дори днес Майкъл Маси или Нилс Витих щяха да са пуснали червения флаг още преди колите да са излезли от гаражите. Хората буквално аквапланираха направата. А какво прави Сена с онзи черен лотос? Той не просто печели. Той затваря с обиколка всички до третото място. В такива условия той караше така, сякаш имаше чийт кодове за сцепление. Докато останалите се въртяха като пумпали на лед, се направеше колите от 90-те да изглеждат като детски играчки. И като заговорихме за Монако, знаете ли какво правеше този човек в квалификациите по улиците на княжеството? Пичът буквално изпадаше в транс. През 88-ма наниза обиколка, която беше с над секунда и половина по-бърза от тази на съотборника му. Секунда и половина. Във Формула 1 това е светлинна година. А съотборникът му не беше някакъв случайен платен пилот като Ланс Строл или Логан Сърджант. Беше Ален Прост. Двукратен световен шампион по това време. Сена после описва тази обиколка като извън телесно преживяване. Казва, че е виждал тунел и просто е карал на инстинкт извън съзнателния контрол. Разбирате ли за какво ниво на гениалност и лудост говорим? И да, на следващия ден в състезанието той се блъсна, докато водеше с почти минута, защото просто загуби концентрация от липса на конкуренция. Прибра се пеша до апартамента си и не говори с никого с дни. Защото не можеше да понесе факта, че самият той е допуснал грешка. И самото им съперничество с Прост. Честно, ако Сена и Прост бяха кечисти, това щеше да е мейн ивента на Кетчмания поне 10 години подред. Трите Хикса срещу скалата, Остин срещу Макмеан, ряпа да ядат. Тук говорим за реална, неподправена спортна омраза. Никакъв измислен пиар, никакви фалшиви усмивки за Инстаграм и ТикТок танци. Сузука 1989 година. Прост знае, че ако двамата отпаднат, той става шампион. Затваря вратата безцеремонно на шикана. Двамата се удрят. Прост излиза от колата си и си мисли, че е спечелил титлата. Какво прави Сена? Кара маршалите да го бутнат, пали колата, минава през зоната за сигурност, влиза в бокса за ново крило и печели състезанието. Печели го. И какво прави Фия начело с Жан-Мари Балестър? Дисквалифицират го, защото бил пропуснал шикана. Абсолютна мафия. Но Сена не забравя. Сузука 1990. Преди състезанието той казва на всички: ако Прост стартира по-добре и влезе в първия завой, аз няма да отстъпя. И познайте какво, Прост стартира по-добре, влизат в първия завой с 270 км в час. Сена не натиска спирачката, бам, и двамата в чакъла, и този път Сена става шампион. Това е. Око за око, титла за титла. Той не просто побеждаваше съперниците си, той ги пречупваше психически. Това е аура, която просто не можеш да тренираш на симулатора. Когато легендарният Джеки Стюарт го критикува за този инцидент, Сена изрича фразата, която днес трябва да бъде татуирана на челото на всеки един състезател.
Ако видиш празно пространство и не атакуваш, ти вече не си състезател. Искате ли още доказателства за величието му? Донингтън, 1993 година. Знаменитата обиколка на боговете. Сена е в Макларен, който ползва клиентски двигател на Форд, защото Хонда са се оттеглили. Колата му е пълна трагедия в сравнение с космическия кораб на Уилямс, каран от Прост и Деймиан Хил, които имат активно окачване и всички възможни електронни джаджи на света. Стартът е на мокра писта. Сена тръгва четвърти, бива избутан до пето място. И после? Просто гледайте видеото в YouTube. За половина обиколка на наводнена писта той изпреварва Михаел Шумахер, Карл Вендлингер, Демиан Хил и накрая Ален Прост. От пето до първо място за по-малко от една обиколка срещу най-добрите коли и пилоти в света. Това не е просто талант. Това е истински инстинкт на хищник. Няма да говоря за Имола 94-та. Всички знаем какво се случи там и как целият свят спря да се върти в онзи проклет уикенд. Милиони хора в Бразилия излязоха по улиците за погребението му, защото той не беше просто спортист. Той беше надеждата на цяла една нация, която по това време тънеше в бедност и корупция. Когато Сена вдигаше бразилския флаг в неделя, той казваше на хората си: можем да бъдем най-добрите в света. И точно това е нещото, което ми липсва днес. Тази суровост, тази готовност да жертваш всичко за победата. Надявам се, искрено се надявам, един ден да видя поне част от този убиец у нашия Никола Цолов, защото Формула 1 има отчаяна нужда от такива безкомпромисни хищници. От хора, които карат със сърцето си, а не с екселските таблици на инженерите в слушалките си. Така че хора, докато чакаме тези съвременни примадони да се върнат от почивките си и двигателите отново да ревнат, искам да счупите клавиатурата долу в коментарите. Кажете ми кой според вас е най-великият пилот на всички времена и защо отговорът е Айртон Сена. Смажете този лайк бутон, ако искате още такива брутални ретроспекции. Абонирайте се за Христов Рейсинг, защото тази есен ще пръснем алгоритъма и ще се видим в следващото видео. Чао, легенди!